добре дошли на нашата среща. Хайде сядайте пред телевизорите и да започваме. И този път ще има песни и приказки, както винаги е имало. Да започваме, защото времето лети и скоро трябва да се разделяме. Тази гора не можем да видим нищо на небето. А аз не видя ли небето, не мога да затворя очи нощем. Като ми стане тъжно и все гледам към небето. Моята прабаба ми казваше, че небето е капакът или връшникът на земята. Твоята прабаба, като готвеше, забравяше да тури капака на тенджурата и зато и всичко умирисваше на яхния ма. А тя що казваше на небето капак? Разказваше ми, защото дядо Господ, като направил земята, направил я много-много по-голямо от небето и то не стигало да покрие цялата земя. Тогава Господ разтърсил земята, нагънал я хубавичко и така небето успяло да я покрие и той сложил небето ниско, ниско, така да пази земята. Небето, значи, е било толкова ниско, че нашия Колю дълги от нашото село, но той много дълъг, ма аз съм му до пъпа. И той Колю като се изправи, из главата удрял небото.
Ей, зато и дядо Господ се разсърдил заради такива като Кольо Дългия и дигнал небето, ама нагоре, много нагоре, та никой да не го пипа с нищо. Кога с моя мъж се залюбихме и той все ми говореше, че ще ме обича до небето, ама после друго стана. Еми, то тема, след сватбата е друго. Ама да знаем пък ни, че от небото по-височко няма. И ние в наше село имахме една пена мърлявата, много мърлява, ма. И децата и мърляви, и мъжа и мърляв, и кът нема къде да се обържат, опа, пащат небето и сатрият там. И кучето на пена, и то мърляво. И да вземе, да скокне и да захапе небето, щото миришало на манджа. Ей, зато и дядо Господ вдигнал небето високо, да не може никой да го ни пипа, ни хапе. Моята свекърва ми е разказвала за един урач от нашето село, който продупчил небето с ралото си, както си урял на нивата. Тай пък! Еми, зато и дядо Господ дигнал небето, ни да го хапят, ни да го пипат, ни да го дупчат. Тя моята свекърва. А стига с тази свекърва, ма ти па с тази свекърва пари направи, ма. Боже, все едно за нея си се оженила, а не за тоя непрокопсаник и грозен син. Мъжът ти. Тя ми е казвала, че някога небето и земята са се оженили и тогава се е родила месечината. И завалял дъжд, който донесъл плодородие на хората. Верно ли, ма? Да. Небето пък за мен е като огледало, в което дядо Господ гледа хората какво правят на земята. Знаете ли, че има 7 небеса? И как те и 7? Ние виждаме едно. Ама ти можеш да виждаш и половин, ама са 7. На най-най-горното е дядо Господ и ангелите. На най-долното са заковани звездите и месечината. Тъй, там са и небесните стихии. Вятъра, градушката, дъжда. А пък на горните небеса е, там са раят и адът. А на четвъртото небе се намират ангелите, арахангелите и херовините. Моята свекърва ми е казвала, че там, където се допират небето и земята, е края на света. И там е златния палат на слънцето, където живеят самодивите и змеевете. Че много знае твоята свекърва. Тя ходила ли е там? Тя само там не е ходила. Ами как ще ходи? То няма екскурзии до там. Няма. Като гледам края на небето и много ми се иска и аз да отида там. Го виждам го. Айде да тръгнем натам. Да тръгнем, ама никой до сега не е стигал края на небето и не се знае какво има.
Вие виждали ли сте небето, кога се отвори и стане от страшно по-страшно? Никой не може да види небето как се отваря, ама всички знаят, че това става. Аз го знам от моята прабаба. Тя ми е казвала за това, за отварянето на небето. Аз веднъж на покоявление видях как небето се отвори. Точно в полунощ излизам аз на двора. И изведнъж една ярка светлина огря цялото небе. И аз викам, леле, небето се отвори пред очичките ми. И кога е станало това? Е, на Богоявление! Защото той става само на Коледа, на Бъдни вечер, на Гергьов ден, на Великден и на Света Троица. Той с отварянето на небето, то не може да стане всеки ден. И не може всеки да го види. И да ти кажа, аз малко се съмнявам точно ти да си го видяла. Еми, ти малко се съмняваш, ама аз съм купа видяла. Ако искаш да знаеш, в тоя миг започна един камбанен звън. Да, и аз викам, Божичко, аз съм пред райските врата ли бе? Ти си сънувала, защото не може така да се отвори небето и ти да го видиш. Това с теб не може да се е случило. Е, случи се баш пас мен. Случи се. И ако искаш да знаеш, аз веднага чух, животните почнаха да си говорят с човешки гласове. И нашото магаре вика на нашата патка. Ей, патко, спатко, спри да паткаш, ма, небето се отвори. Замълчи се малко. А това да не е бил твоя Жеко и да ти вика, ей, патко, спатко. А, не. Моя Жеко не ми вика патка, той ми вика кокошка. И не каза коко. И аз на моя Жеко и от сън да ма бутнеш неговия сладък меден гласец, винаги ще го позная. Ако случайно видиш как небето се отваря, ей тогава трябва да си пожелаеш нещо и то на часа ще се случи. Веднъж видях, че небето се отваря и си пожелах. Какво си пожела, бе? Да си намеря хубав и умен мъж. Ема ти си пожела, ма то па не се случи. Ти намери толкова грозен мъж и толкова глупав. Олей! Нещо се е объркало там, като са ме слушали. Всеки да си гледа мъжа, както той си иска, а не както другите искат да го видят. Той си е моя и ще си го гледам, както аз си знам. А знаете ли една приказка за един мъж, как си пожелал много плодородие, като гледал как се отваря небето? Да. Знаем я тая приказка. А знаете ли една приказка за един мъж, дет си пожелал голяма крина с зърно? И изведнъж главата му взела да расте. Расте, расте и станала цяла голема крина с зърно. Чак не мога да повярвам. Не, не можеш, не можеш, ама е така. Абе, не знам всички истории дали са истина. Аз знам, че когато небето се отваря, така казваше моята прабаба, тогава рая и ада се сливат в едно. И те се отварят. И тогава всички души на мъртвите идват на земята. При нас живите идват. Брей, колко страшни неща стават, когато се отвори небето. Сестрици, гледайте бе, небето притъмня. Я да вземем да си ходим, да не се случи нещо страшно. Хайде, хайде, хайде. Самали си.
добре ни дошла. А, добре съм ви заварила. Е, много се радваме, че си тука. Нали знаеш сега какви са правилата? Започва се от музикалната история на певицата. От първите дни и първите стъпки на сцената. Искаме да ни кажеш за село Сбор. За село Сбор? Ами това е моето родно село. Намира се между Пазарджик и Панагюрище. Ще ни каниш, нали? Разбира се. А тъй! Разбира се, че ще ви поканя. Ами, аз съм израснала в къща с много хора. Две баби, баба и прабаба. Майка ми, баща ми, леля ми, брат ми. Моята майка имаше дарба, пееше хубаво. Може би аз съм наследила таланта си от нея. Но искрата към народната музика, към народната песен запалиха моите две баби. От малка обичам да пея. Спомням си като дете в моето родно село се празнувах Трифон Зарезан, Киркьов ден и разни други празници, където аз малкото момиченце пеех. И всъщност това беше и моята първа публика. Моята мечта беше да стана певица и да пея на по-голяма сцена. И смятам, че мечтата ми се сбъдна, защото бях на 14 години напуснах моето родно село, за да уча в София. Непрекъснато мислех къде и как ще мога да продължа да пея. Така се случи, че започнах да пея в хор Люба Ивошевич. Това беше самодеен хор. Разбрах по-късно, че има конкурс в държавен ансамбъл Филип Кутев. Явих се там. Бях много щастлива, че ме приеха. 2 години бях в този хор. И мога да ви кажа, че когато влязах в залата за първи път и видях тези певици, 43 броя, 43 певици подредени в полукръг, там срещнах и голямата Надка Караджова. Надка Караджова е една прекрасна певица, която всички знаем и певица, от която аз съм се учила. 2 години по-късно аз постъпих в Мистерия на българските гласове. Срещнах се с едни от най-именитите певици на България. 36 години вече съм в този хор. Срещали сме се с много хора по света, с много световно известни личности. Показали сме на света малка България, а всъщност много богата. Богата с нашите гласове, с нашия фолклор. И аз сега кажи за ония албум с пазарджишки песни. Този албум аз записах преди, може би, 10 години. И в него аз избрах едни от най-хубавите си песни, които съм записвала през годините. Кажи ни за новата формация Гласове от Безкрая. Защо я създадохте? Гласове от Безкрая, това е квартет с Олга Борисова, Милен Иванов и Даниел Спасов. Да. С Даниел се познаваме от дълги години. С Олга Борисова от постъпването ми в хора датира нашето приятелство. Дори бих искала да спомена, че тя е моята духовна майка, тя е моята кръстница, тя е кръстила мен и моя син. Ние знаем хубавата страна на това да си певица. А има ли трудности, неща, от които си се отказала, за да бъдеш певица? Ами трудно ми беше и една от причините за да напусна Филип Кутев беше това, че сина ми беше тогава малък. А и ние много пътувахме, много концерти имахме из страната. И една от причините, за да се прехвърля в Мистерия на българските гласове, беше тази. Мистерията на българските гласове по това време правихме повече записи. През седмицата репетирахме и всяка събота бяхме в студио 1 на Българско национално радио. Ами трудно е човек да съчетава нещата, но не бих могла да се откажа от това, от пеенето, защото
То е в сърцето ми, в душата ми. То моето сърце и моята душа пеят. Не бих могла да се откажа. Вътрешна потребност. Вътрешна потребност, абсолютно. Ами много благодарим, че беше наш гост. Продължавай да пееш все така хубаво, да ни радваш, да създавате още нови албуми и твои самостоятелни. И ние пак ще те поканим и пак ще те разпитаме какви песни пееш. Време да се прибираме и пак да слагаме трапезите, да наливаме чашките на мъжете си и да ги гледаме навъсено, защото и те така ни гледат. Но пак ще се срещнем, защото нямат край нашите срещи и нашите гости. Нали знаете? Откакто свят светува, нас ни е имало и ще ни има. До скоро!